Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Фолклорна трапеза вече започна. Аз съм Дарина Гаджурова. И днес пред екипа ни стои задачата да ви разкажем за провелия се на 12 септември в Лясковското село Козаревец, пети празник на кокошата чурба. Събитието е с конкурсен характер. В състезанието за най-вкусна чурба участваха както фолклорни групи от община Лясковец, така и гости от съседни общини. От рано сутринта признати кулинари и техните помощници се събираха около казаните и готвенето започна. Екипът ни успя да се срещне, заснеме и разговаря с мнозина от тях. Ето, вижте и вие! Гости и жители на село Козаревец. За мен е чест и удоволствие трети път да присъствам на този безкрайно хубав български празник, организиран от село Козаревец с помощта на община Лясковец. Да кажа, че видимо българският дух е несломим и неподвластен на природните промени. Дъжда не ни попречи да се съберем. Празникът е готов. От нас остава само да го оценим. За мен е чест и удоволствие да дадем старт на петото издание на този кулинарен празник, наречен Ден на кокошата чурба. Радвам се, че лошото време не попречи да дадем този старт. Както виждате, доброто желание и голямото гостоприемство на Козаревщини оплашиха дори и дъжда, за да можем всички да се насладим на днешния празник. Аз съм сигурна така, както всяка година празника ще протече с много емоции, с много предизвикателства на любителите на кулинарното изкуство и с много веселие. Аз ще бъда кратък, за да не губя времето и на вас, а и моето, защото все пак съм готвач, трябва да си наглеждам чорбата. Пожелавам успех на всички кулинарни отбори. Пожелавам добро представяне на съставите с вокалните групи и на добър път. Честит празник! Нека да се представите! Ами аз съм госпожа Петя Димитрова, секретар на Народно читалище Градина Върбица 1894 и доста години получаваме покани от село Козаревец, от читалището и от кмета да участваме, но така се случва, че все сме на участие в на морето на Черноморския еврофолк и тая година не сме там и затова решихме да ги уважим, защото са много добри приятели. Ние правим празника Дрипава баница и всяка година те са наши гости, а това е приятелство и трябва да се отговори със същото. А времето е най-ценно, никога спомена ни се изтрива, ни изличава. Вие как се казвате? Аз се казвам Димитрана Петрова. Димитрана, в предварителния разговор казахте, че вие ще бъдете майсторката днес на кокошата чурба. Да, аз ще бъда майсторката на кокошата чурба. Започнахте да я готвите вече? Започнахме да я готвим, да. На какъв етап от приготвянето е в момента? Ами сега завира там водата. Ще сложим лука, морковчетата, месцето. Като поври слагам подправката, доматенцето и фидето. И това. И накрая застройката малко като по-плани супата.
А кокошката домашна ли? Да, кокошката е домашна. Те са си самодейки от село, имат си все още в градините и кокошки, и папки, и пуйки. И така че кокошката е на друга наша самодейка, все отдайна, бившата секретарка на читалището Ганка Йорданова, подсигури път кокошката. Всички продукти ли са от градината? Абсолютно всички продукти. Тя си е градинарка, отскоро е пенсионерка и по пазари е ходила, така че продукцията си е нейна. Какви подправки ще сложите? Ами морков, лук, домати, чушка, магдановчи, черно пиперче малко, аз като лучи да кажа. Ами това. За колко време става една чорба? Ами зависи от месото, колко е младо, колко е старо, но долу-горе двата часа отива. Домашното по-трудно се сварява, нали така? Зависи. Ами зависи, ако е по-прясно, по-млада кокошка, по-бързичко се сварява, вкуса е много по-друг. Даже като се заколи, може в кокошчицата да има яйчица, които не са още снесени, нали? Пускат се в супичката. Тук ще бъде само от месо, без воденички и дреболии, нали? Но бабината чорбичка за празници е много хубава на село. Полезна ли е кокошчата чорба? Полезна е. Полезна е и много вкусна. За какво е полезна? Ами дава апетит, дава сила при настинка, при отпадналост на организма. Винаги гледаме да подадем на организма, нали, топла супичка, домашна. Има и влажничко, има и месце вътре. Неща, които са необходими за организма. Благодаря ви много и ви пожелавам успех в класирането. Благодарим и ние. Радваме се, че се видяхме. Хубав ден и на вас и времето да бъде слънчево си пожелаваме. Ще ви помоля най-напред да се представите. Йорданка Боева съм от село Мерданя, от клуб Надежда. Йорданка, на вас се повериха днес задачата да наготвите тази чорба. Тежка задача. Тежка ли е? Тежка задача. Какво има да се прави по тази чорба и до къде сте стигнали? Ами сега месото почваме да се вари и след това вече подправките се слагат. Какво ще добавите? Ами лук, морковче, чушка. Накрая се застройва с яйце, магдановче, черпипер. Селска чорбичка правим. Не като тесновите съвременните. Както бабите на времето са я правили. Често ли приготвяте тази чорба вкъщи? Да, много често се прави. Всяка година сме тук в Козаревец да правим кокоша чорба. И така. Какво ви привлича на този празник? Ми, тържествено, нали? Ще пеем. За селото е хубаво, нали? Едно развлечение. Голямо. А имате ли си тайна за чорбата? Такава, която да ви отличава от останали? Химия не предпочитам да слагам. Както на времето баба ми е правила чорба, това си е селска кокоша чорба. Правили сме и с подправки, обаче аз специално, моите хора от мани едат химии. Никога не слагам подправки, такива изкуствени работи. Химии по-скоро. А по професия каква сте? Ами, на времето бях магазинер в селото. Преди това в захарен комбинат съм работила, оператор бях. Но с готвене професионално не сте се занимали? Малко съм готвила, но повечето в къщи. Как очаквате да се представи Мерданя днес? Ами надяваме се да се представим отлично, да вземем първото място и така. За коя година участва тук групата от Мерданя? От самото начало, от основаването още на фестивала на кокошата чорба. Ние всяка година сме тук. С голяма любов участваме, с голямо желание. Защо подкрепяте тази идея?
Ами, защото трябва да продължаваме българските народни традиции, българския фолклор, а това тук е, разбира се, продължение на българските традиции. Кокошата чорба, това е едно от основните ястия във всяко едно българско семейство. И за това подкрепяме идеята на читалищното настоятелство от Козаревец и всяка година сме тук с голямо желание. Какво ще им пожелаеме? Ами, пожелавам преди всичко здраве на всички участници, на организаторите. Им благодарим, разбира се, за прекрасната обстановка, която ни предлагат. И да сме живи и здрави още дълги години да участваме в този прекрасен фестивал на кокошата чорба.
пъти. До къде стигнахте с кокошата чорба? Еми, подправките сложихме, започна да ври, още малко и ще бъде готова. Колко време е необходимо, за да стане една кокоша чорба? Максимум час, час и половина. Сега ще ви помоля да се представите. Иван Петров се казвам, от село Стрелец. Клуб на пенсионера, нов век. Защо на вас повериха задачата да се въртите около казана? Едно от любимите ми занимания е да готвя, то е изкуство. И за това ще се опитам и да направим вкусна чорба. Предполагам, че стане вкусна. Ще споделите ли с нас пълната рецепта от начало до край? Ами ние правим чорбата, както нашите баби са я правили на времето, нали, по-стар начин. Важното е да има хубава кокошка, домашно отгледана. Тлъста, защото е по-тлъста и по-хубава. Подправките са няколко картофа и моркова сваряваме, после ги правим на пюре и ги запържваме накрая най-важното на чорбата. Пеперки, домати, целина, лук, обикновени подправки. А фиде слагате ли? Моля? Фиде, да, с фиде я правим. Някъде е прието с урис, аз с фиде ми е по... някак си по-добре става. Винаги ли се получава? Е, някога има грешки, но предполагам, че то е чорба. То, нали знаете, може да долеем и да досипим и пак да стане. Става чорбата, почти винаги става. Какво се случва с чорбата, когато вече е готова? Ами, много е важно накрая да я запържем, аз ви казах, с пюренци от моркови и олио просто да църкне отгоре и става една по-приятна и по-вкусна за ядене. А иначе като стане чорбата, веселее. Всеки опитва, особено с ракийца, хубава ракийца, много добре вари чорбата. Благодаря ви много. Успех ви желая в днешния ден. Успех и на второто издание на празника на Маджуна в Стрелец. Да, благодаря ви. И там ще се постараем да посрещим гостите добре. Ще ви помоля първо да се представите. Дора Илиева, съм от Джулюниса. Професионален готвач съм. 15 години. 12 съм пенсионерка и пак продължавам. Тук е готва за четвърти път. Каква чорба готвите в днешния ден? Кокоша. Коша чорба от прясно закладно, нали? Не е фабрично, мога да ви покажа. Даже има главички, краченца, всичко има. И, нали, всичко си е домашно, ние купиме. Нали, основата е месото, хубав бульон, пъсто пиле, ето както виждате, няма друга мазнина. Феденци, поправки, черен пипер, магдано, старост. Яйца, кисело мляко, нали, за застройка, което, нали, да, много хубав вкус. Винаги ли готвите чорбата по един и същи начин? И по различни начини, да ви кажа. Понякога, например, слагаме някои, ако е поръчка, давам, слагаме поправки, каквито те си пожелаят. Понякога слагаме и домати, понякога без домати. Зависи, нали, според вкуса на хората. Всеки различно си готви, различно яде. А има ли основни правила, които винаги трябва да се спазват? Ами основните правила най-напред е хигиената. И месото да е прясно, нали? Да не е развалено, да не е пристояло, да е годно. Иначе то веднага се познава, още като завари се познава по аромат. Това е основата. Това е най-важно. Прясно, да. А защо казват, че е полезна чорбата? Домашна кокоша. Е, полезно. Всичко е. Всъщност ние тук си слагаме и всички други поправки от градините. Моркови, нали, разни поправки, магданози, двамова, всичко от градината. Даже и фиде си точим понякога. Вкъщи си правим и фиденци, и овка си правим такива работи. Това значи, това си е чисто. И яйцата ни са наши, и млякото си квасим от козички, от овце, което, нали, което си е пълноценно, и масено, и всичко хубаво. Няма пристояла стока, няма нещо, всичко е добре. А може ли да се получи същия вкус от купено пиле, примерно, в магазин? Ами, вижте, и от купено пиле сме готвили, но предпочитаме домашно. Ето, имаме си такива спонсори, които ни дават и пилета. Това, нали, са ни го дали подарък, спонсорите. Все си е по-друго така от това, защото има вътре дробчи и воденичка. Сега, купували сме, правили сме от купено, купуваме бутчета и правим, но то е еднообразно. А това е разнообразно. Всякато си има и краченци вътре, има главичка, има крилце, всичко има. Нали? Нека да завършим интервюто с сипване на чорбата. Още е. Ето вижте. Ето вижте крилца има вътре. Нали?
Ето има и кръченца. Ето и кръче има. Кого ще почерпите с тази хубава черва? Всички. Тя ще си я седе до грам. Няма да я връщаме вкъщи. Заповядайте и вие. Какво очаквате от журито? Какво класиране? Те ще кажат. Тяхна работа. Наплива е голям, нали? Надпреварването е голямо. Те ще оценят. Ще ви помоля първо да се представите. Ами, ни представяме село Драгишево, читалище развитие в селото. Как се казвате? Казвам се Златка Йоргова. Марийка Стефанова Катарова. Вие ли ще готвите днес чорба? Днеска готвим чорба от пилие. Пилешки дреболи. И цялото пиле сме го сварили, оставили сме го за обеда да има. А пък тук вече майсторим самата чорбичка. И по старо обичай, както правеха нашите майки, сме решили този път пилешката ни чорба да бъде без много подправки. Да бъде само чист бульон с черпипер и малко магданоз, без да се слагат други подправки. Морковче? Да. Да. И морковче сме сложили, доматянце мъничко. И така, както майките ни едно време са правили чорбиче. Нещо подобно, както се прави курбан чорба, на която само черпипер се слага и нищо друго. Те сме решили и пилешката чорба да направим, защото тя си има един специфичен вкус на пили, незаменим, и многото подправки развалят вкуси. И зато сме оставили така по-натурално да бъде. В момента до къде сте стигнали? Ами да заври сега и ще слагаме лука, родийката, доматенци, морковчи. Има ли значение реда, по който се добавят продуктите? Ами първо лука слагам, след това и морковчето, доматенцето, накрая с яйце ще я подбъркам и това, и мирдийка, и черния пипер, едно след друго. И твърде се задумихме с какво да я подбъркаме, освен с яйчицето. Много такива мнения имаше да сложим кисело мляко, обаче наделя мнението, както нашите майки се е правили, леко с водичка, нали, объркани яйцата и подправени с яйчице, разбито с водичка. Нека да акцентуваме върху това потвърдено вече сред хората мнение, че кокошата чорба лекува грип. Настинки, наистина ли е така и какво точно в нея помага? Ами, кокошата чорба е, откровено да ви кажа, дори и лекарство. За болни хора, които лишат дълго от тежки болести, от заслабване, обикновено се препоръчва пилешка или кокоша чорбичка да хапнат и веднага се чувстват малко по-добре. Особено за децата в по-младежка възраст. И малки деца, пък и за възрастни хора, необходимо е да се направят пилешка чорбичка. Що си горо пов'ятнала,
Здравейте, намираме ви в отлично настроение, така ли е? Да, да. Днеска ни е много радостен ден, много се радваме, че имаме такъв празник и че готвим много хубава чорба, кокоша. Безспорно най-големия казан тук е този. Да, нашия казан е най-големия кметски казан. Каква е идеята на този казан? Ами, това е кокоша чорба, приготвена с много зеленчуци. Това е от нашата градина. Всичките зеленчуци са от нашата градина, екологично чисто. А колко кокошки или пилета има в този казан? Да, 8 кокошки и един пител. И един пител. Това е чорбата, направена с много любов и само за добри... За добри... С много подправки. Почти е готова. И не, още има почти. Колко часа започнахте да я готвите? Ами колко? Около 9. 9 часа сложихме казана. И колко време ще ври? Еми, надяваме се около 2 часа да стане чорбата. Ще почерпите с нея гостите ли? Всичките, цялото село. Това е идеята. 300 чорби има тук. Тя не влиза в класацията на нашата чорба. Нас няма ни класират, но ще е наготвим за селото. Стигне ли? Ще стигне. За всяка година ли приготвяте такава? Всяка година. Хубави момичета, кмета и аз. Как се приема тази чорба? Мити, ела тука! Ела тука! Здравейте! Здрасти! Как се чувствате с толкова много гости днес? Ами, как да се чувствам? Свикнал съм, честно казано, но приятно ми е. На кой домакин не му е приятно, нали, да посреща позитивно настроени гости и приятели, да. С каква идея създадохте празника? Ами, аз си удивя, казах, спонтанно възникна. Той беше един от така от първите кулинарни празници, които са така излезнаха в най-новата ни история, защото то винаги е имало кулинарни празници в България, но нали, почнаха да наричат празник на това, празник на онова. Бяхме на един кулинарен празник в Златарица във връзка с тяхната градинарска чорба. Да. Те имат празник на гробечистото и градинарството и бяхме от призорите. Мисля, че били първи или втори бяхме тогава. И решихме и да си направим един кулинарен празник. По принцип във всеки двор има кокошка тук в Козарец. Плюс това ние решихме да го обвържем с малка Богородица, който е така много хубав църковен празник, свързан с здраве, берекет, веселби. Нали, когато се разрешава и месо, и затова го бързахме да е ден на кокошата чорба. И слава Богу, вече колко години се получава много добре. Имате и музикална програма? Ами да, едно от изискванията е всеки отбор при възможност да си води някаква вокална група, за да може по някакъв начин да и готвенето да е обвързано и с... И другото с хора, защото другото условие е пък песните, които изпълнява, да са хороводни. Колко отбора участват тази година? Тая година мисля, че са 9 и моя казан е 10, той е извън класирането. Интересно за класирането е, че всяка година има поне един нов член на журито. Нали? Минавали са от тук и Звездев, и много известни кулинари са минали, но е напълно така анонимно, защото в момента, в който се носи супата, се кръщава с някакво номерче там, който само секретаря на читалището го знае. И всеки опитва, точкува се по 4-5 показателя там. Много са вкус, цвят, консистенция и накрая всичките сумират точките и който излезе първи. Няма интересно, че Мерданя три пъти са ставали първи и то подред. Другите казват, що те ями, явно, защото е хубава чорбата. Като добър домакин ще почерпите днес гостите. Да, тук има към някъде 70-80 литра чорба, може би 300 чорби има. И ракия има. Да, ракията също е от домакините, от читалището.
Аз в момента сега говоря като председател, нали, на читалище настоятелство. И ну, твърди са като традиция, винаги им поднасяме по едно буренце ракия и по един така по-голям казан чорба. Казвам се Дочка Габровска и съм председател на културен клуб на пенсионера Здравец, село Козаревец. Вие сте от домакините днес? Да, ние сме от домакините и днес имаме хубав празник, ден на кокошата чорба. Как се приготвиха домакините? Ами домакините така старателно, от няколко дни се подготвяме, защото това е хубав наш празник. Трябва да ви кажа, че от моите баба-прабаба знам, че в една къща поне един път седмицата кокошка или пиле и то чорбичка и най-вече и за малките деца, пък и за болен човек, нали? Кокошата чорбичка е нещо много хубаво. Плюс това нашия празник го правим винаги около празника, църковния празник на Рождество на Пресветата Богородица или както ние го наричаме Малка Богородица. Той е на 8 септември. И ние винаги около този празник, така като дойде събота и неделя, правим този празник. И затова сме се обособили и масичка, където си имаме печено пили, защото без печено пили трябва да има на трапезата на този хубав празник една погача, нали, иконата на Света Богородица, да свети и нашата свещичка там, в нейна чест, разбира се. И трапезата ни с изкията е свързани, нали, с кокошката, с яйцата, нали, така, което може да направим и най-важното, двата казана, които врат. Едното е кокошата чорба, а другото е кокошка с ориз. Нали? Приготвяме, за да има за всички гости. Това кокошката с ориз е извън класацията, нали? Но ние решихме да направим за гостите, които ще посетят нашия хубав празник. Имам още един кът, където е, сега е гроздобера. И сме си направили масичка с гроздобер, и всичко произведено, ето, кошничката с гроздито, ракията, виното, ширата, сладкото от грозди, баницата и каша от шира. С орехи, много е хубава, много сладка. Как се прави? Ами, тя се прави с прашенце и с ширата и после се слагат и щукани вътре орехчета или смлени и отгоре, пък се слагат така по-едри, нали, да придобие по-хубав вид, може да отиде после да я снимати. И имаме си и щанд, наше производство, нали, това, което искаме да подчеркнем всички гости, които ще дойдат на нашия любим празник. Благодаря ви много. Колко жени готвиха тук за тази маса? За тази маса около 25 човека се участват в това мероприятие. Да.
просто иначе няма как да стане. Всеки казва, аз ще направя това, никой не казва, аз няма да направя. Кой баница, кой пита, кой салата, нали, или кехчета, всеки прави по нещо и го носи. Едно от ястията, което събужда интерес на тази маса, са тези яйца на очи. Как ги приготвихте? Ами, надробява се лук, спържва се хубаво, после мъничко водичка се капва да омекне, мята се във фурната, да стане лука нормално сварен, готвен. И тогава аз го изваждам, слагам яйчицата и само да се дръпне яйчицето, да се сгъсти във фурната. Червен пипер. Това стара рецепта ли? Да. Къде я знаете? От майка си още я знам, от баба си всичките я готвят и вкъщи често си я готвим, защото всички я харесват. Какво ще пожелаете на гостите? Ами на всички гости пожелавам приятно изкарване на този хубав кулинарен празник, кокоша чорба, и на всички, които са дошли от Бори, да готвят хубавата чорба, да се състезават и после да се повеселим, да поиграем на този хубав празник. Голям отбор. Участвате днес в празника на кокошата чорба. За кой път идвате тук? Добър ден. Ами, доколкото си спомням, във всички поредни пъти самия празник на кокошата чорба, мисля, че е за 5 или 6. Точно не мога да кажа за кой път беше. Но участваме редовно като комши. Ние сме на 3 км, съвсем близо сме до Козаревец, така че нямаме право да ни участваме. Какво се приготвихте този път? Задължително с сваряването на кокошата чорба. Имаме си майстор готвачки, но самодейците от Добри дял, пречиталището и клуба на пенсионера, макар и много скромно, поради лошото време, защото вие мисля, че знаете колко са сръчни добри дялченки и какви е с тя. Да, разбира се, че е така. Участвахме във ваша програма. Днеска са се постарали и аз ще предоставя възможност на всяка една от жените, от самодейките, които са направили тези вкусния сяд, да каже по няколко думи. Като секретар на читалището мога да кажа, че винаги с желание поддържаме българските традиции, участваме в тези празници, защото са много хубави, защото са колоритни, защото по този начин ние запазваме духа на българина и всичко, което обичаме българско. Какво ще пожелаете на организаторите? Пожелаваме, да, благодарим на организаторите, че ни канят, че ни поканиха да участваме в този празник. Им пожелавам да са здрави и така днешния празник да премине успешно, в което не се съмнявам, но дано и времето да бъде благословно, за да направим наистина един хубав празник. Елена,
направихте тази баница? Се е с тиква. Това е вита баница? Да, да, тиква, орехи вътре има сложено, захар. И свия корите, правя олио, намазвам коричките. И они с древни сладки съм направила. И те са много економични, с едно яйце обаче стават са много хубави. Това е. Питката, кой измайстори? Аз не направих питката. Голяма сполучлива пита. Да. Има ли си име? Не. Добриделска питка я водим. Какви продукти включи? Ами, три яйца, една лъжичка сол, една лъжичка захар, три лъжици олио, една лъжичка оцет, едно купче мая, половин бурканчик кисело мляко, догоре пък го пълня с вода, глътка вода и около килограм брашно отива. Без хубава погача не може да мине никой празник. Никой, наистина никой, никой празник не може да мине. Пожелавам на Козарвичен да са живи и здрави и всяка година да сме се тук къде. Домашен кадаив се казва и се замесва, да казвам рецептата, и се замесва с мая, половина купче мая, три яйца и една лъжичка захар, половин лъжичка сол, малко олио, една и половина лъжичка олио и оцет, две капки. Това е. И се замесва тесто и се разделя на 6 топки. Тестото почива 15-20 минути. И се разточва, всяка питка се разточва, мажи се с краве масло, посипва се с канела и с орехи. Върху нея се слага следващата, по същия начин пак масло краве, канела и орехи. И така ще с тях питки догоре и се навива. Като се навива, почва да се усуква, да стане тънко, дълго, рло, усукано, усукано. И се слага в тавата и веднага се пече на 220 градуса във фурната.
И след като изтине, се залива с захарен сироп. 1 килограм захар на 1 литър вода. Малко хора правят падай. Вие от кого го знаете? Аз от старите книги съм го чела. Много стари книги имам вкъщи. От него правя го, почти винаги го правя и много хубав става. И за да се напои хубаво, както и в тъбата, после го обръщам в по-голяма тъва. Заедно една, върху друга се слагат и се обръща обратно. Мария Боюклиева, от Добър дял съм, пенсионерски клуб Добър дял и читалище Пет Корачев Славейко. Да представим и вашата приятелка, която ви помага. Приятелка се казва Надежда Бойчева и тя от пенсионерски клуб Добър дял и от съответно читалището, разбира се. На вас двете са поверили задачата днес да представите Добър дял с кокоша чурба. Готвачи на кокоша чурба. Между другото, ние не сме професионалисти, но обичаме традициите, искаме да се възобновят всички традиции. И чест прави на Козаревет, че го правят и ние се присъединяваме към тях, всички села от общността. Преди няколко дена бяхме в Златарица, там пък правихме зеленчукова супа, борщ чорба, което беше също много хубаво. Интересен е живота в община Лясковец. Да, Добър дял, нали, всеки си има свои традиции. Ето ние пък празнуваме
Две седмици преди Голяма Богородица, това е нашия събор, тогава ние си произвеждаме празници. Сега беше празник на любовта. Там правим курбан чурба, правим боб чурба и идват тогава много, гощаваме ги хората. И такива са нашите намерения. Искаме да възобновим традициите по селата. Виждате, те се забравиха, те не са той, което бяха. И ние искаме да предадем на младите като вас, ви ще предадете на по-младите от вас и така ще стане. Какво сложихте в този казан? Какво има в този казан? Има цяла кокошка, и половина даже. И най-добре става кокошата чурба, става от домашна кокошка. Като сложиш домашна щастлива кокошка. И вече подправките, традициите навсякъде са различни. Нали, някои слагат различни подправки, но ние си я правим натурална, както са научили нашите баби. Нали? Слагаме кокошката, лук, морков, чушка, бяла, червена, люта чушка, разбира се, черпипер. Само тук виждам люти чушки. Ай, ето люти чушки. Без люти чушки никоя манджа не става, да ви кажа. Даже и манджа да готвиш, па слагаш люта чушка, нали? И смятаме, че го правим. Смятаме, че постигаме там нещо, нали? Да покажем. На какъв етап е чурбата? Докъде сте стигнали с приготвянето им? Ами, докъде стигаме вече? Настройката. Да, настройката на яйчицата вече. Последния етап. Да, да. Иначе, нали, други имат обичай, слагат чубрица, някои цели на копър. Ами, само си слагаме черпите. Пробват кисело мляко. Ние застройваме само с жълтък яйца. След 4 часа, прекарани готвени около казаните с вкусни супи, участниците в петото издание на празника на кокошата чурба бяха оценени от жури в състав. Председател Пламен Караджов, управител на ресторант, и членове Галя Минкова, заместник управител на хотелски комплекс, и Тодор Ненков, технолог в заведение за обществено хранене. При абсолютна анонимност, след дегустация на чурбите, журито определи най-вкусната чурба. Победата грабна за сборен отбор кулинари от селото, домакин на празника, село Козаревец. Така за първи път в 5-годишната история на празника, домакините бяха удостоени с първата награда. Същият отбор спечели и наградата за етновизия на щанд. На второ място след тях достойно се наредиха представителките на клуб на пенсионера и инвалида от село Мерданя, а третото място отиде при групата от клуб на пенсионера село Драгижево. Символични награди и подаръци, тематично свързани с празника, получиха мнозина от фризьорите и участниците. От песен на рецепта и от рецепта на песен премина и този брой на фолклорна трапеза. Надявам се, че и днес сме били полезни на онези от вас, които се интересуват от традиционната кулинария. Пожелаваме на организаторите на празника на кокошата чорба дълголетие на събитието и още много участници. А вие, уважаеми зрители, бъдете с нас и следващата седмица, когато темата на фолклорна трапеза ще бъде Белия равнец. До тогава!